Здравейте! В това видео заедно с вас ще направим едно доста интересно мега меню на визията Megashop. Става въпрос за менюто промоции. Както виждате на пръв поглед, то е съставено от 4 по големина кутии. Една малка, една по-голяма, още една голяма и отново една малка кутия. Сега ще го направим същото меню заедно с вас. За целта, разбира се, трябва да отидем в административната част. От меню дизайн да изберем менюта. След това, както ви обясних в предното видео, търсиме главно меню. В случая това е нашето меню. Сега ще спра вече създаденото такова меню промоции и ще направя едно същото от самото начало. В предното видео ви обясних, че има два начина да си създадете ново меню. Начин 1 да натиснете тук добави меню елемент, или начин 2 да натиснете на главно меню и след това на нова точка от менюто. Слагаме някакво име на това меню, за да се различава, ще го кръстя Promo 2. Вид избираме мега меню. След това платформата ни подканва да си избереме подредба на това мега меню. Както вече ви казах, ние ще използваме тази подредба. След като изберем подредбата, реално виждаме ето тези 4 кутии, тъй като в нашата подредба има 4 кутии. Това е първата, тук е втората кутия, тук е третата кутия и тук е четвъртата. На първо място ще изберем актуални промоции, или в случая ние ще сложим тук промоционален списък и ще го кръстим актуални промоции. Какво представлява тази кутия промоционален списък? Това всъщност са ето тези промоции, които имаме в промоции и промоции. Ето тези. Или така наречените комбинирани промоции. Тук ще избера да се показват 4, защото 4 ще изглежда добре. Всички кампании. И преминаваме към кутия номер 2. Тук ще поставим най-продавани, като ще изберем да се показват 5. Ще активираме въртящия карусел и ще изберем да са по брой поръчки. Ще сложим заглавие на кутията, най-продавани, разбира се. Кутия номер 3, или това ето тази голямата кутия отдолу. Тук ще сложим избрани продукти, или такива продукти, които ние ще изберем там да стоят. В случая ще избера първите. Ето така. След това ще им сложим въртящо карусел на тях. Може да не слагаме заглавие на кутията, аз предпочитам тази кутия да няма заглавие. И последната кутия ще изберем една HTML5 кутия с картинка вътре в нея. Избираме си картинката. И тази картинка ще я направим да води към категория детски дрехи. И това е всичко свързано с менюто. Друго нещо, което трябва да направим е това самото меню Promo 2, пред него да има някаква иконка. Предния път ви обясних, че от тук се избират иконките пред него. В случая аз ще си използвам моя, тъй като искам това меню да се отличава, че е промоции. И ще сложа едно процентче. Ето това. И сега остана само да създам менюто и да го видя как изглежда в клиентската част. Дали сме постигнали това, което желаем. Отиваме на категории. Ето виждате Promo 2. И според мен изглежда точно така, както искам.